Премахнаха ти гръдните импланти, оставиха капсулите или част от тях. Все още има симптоми. Защо? Когато сложиш гръдни импланти, тялото прави джоб, капсула. Тя не се изпарява магически след махането на силиконите. В нея остават микрочастици, възпаление, токсини. Може да се втвърди, да срасне дори без наличието на импланта. Така тази капсула продължава да храни симптомите ти. Решение има, казва се цялостна капсулектомия. Идеалният сценарий е всичко да се изчисти наведнъж още с първата операция. Имплант плюс капсула да се извади като едно цяло. Ако това не е станало, търсиш хирург, който прави пълна капсулектомия. Ако той ти каже, че не може да премахне цялата капсула, това всъщност означава едно. Няма нито нужните умения, нито опит, нито отдадеността да го направи както трябва. Не се колебай, просто си тръгни. Потърси друг. Избери хирург, който е специализиран именно в експлантация и има опит в премахването на цялата капсулна тъкан. В противен случай има риск да останеш с проблеми, които продължават дори с животозастрашаващи последици. Затова, когато подписваш договора за операцията, се увери, че там изрично е записано пълна, цялостна, тотална капсулектомия. Защото само така ще си сигурна, че цялата капсулна тъкан ще бъде премахната и че наистина си на път към изцеление, а не просто към поредната операция. Ако искаш да видиш как изглежда този процес, в сайта си съм показала кратко видео от операцията, където имплантът и капсулата излизат като едно цяло. Това е посока.